Здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което днес ще реагираме на две кратки страшни видеа, които аз лично избрах така, като започнах да предлагате някакви страшни видеа, които е много кървища и аз като накратко предстане не беше направен с това, просто страшни видеа, които са страшни. Първото видео се казва No Caller ID, което означава, че когато някой звъни, там не ви показва кой ви звъни, т.е. няма номер, а другото е The House, което е някакви коридори. И е доста по-кратко от другото. Ако поредицата ви харесва, искате да я продължим, оставете много голямо харесване, абонирайте се, ставите Haribo и ударете кабала да ви пращат нотификации. Също така искам да ви кажа, че на 28 септември, което се пада тази събота, ще има лайв стрим в канала на Gplay TV, едно живо събитие, където ще съберем 15 ютубера и ще правим един малък турнир. Ако паметта не ме лъже, трябва да е от 12 часа до 7 часа цялото събитие, така че може да ни гледате 15 ютубера, така че да, ще оставя линкове в описанието. На 28 септември от 12 на обяд започва целия лайв стрим в Twitch канала на Gplay TV и нека сега започва с тези кратки и страшни видеа. Както казах, първото е No Caller ID, Scary Short Horror Film, Presented by Screenface, това са някакви тук, не, това е буквално пуснато преди няма и седмица и пише, че някаква жена е получава мистериозни обаждания и след някакви неща, като са се случили, тя разбира, че не е сама. Така че нека го почнем това, но аз ви харесва това видео. Скоро не съм гледал страшни видеа между другото, но това е изцяло ново, това е буквално пуснато преди седмица, няма и толкова. No Caller ID. Не пиши кой се обажда. Съм мистериозен човек. Може даже да не е човек. Голяма къща, разбира се, американска къща. Много... Чай. 1080, вот, защо е толкова тъпо качество? Тя си спинка. Тя и заспава докато чете книга. Колко сла... Вече не е сладко. Понякога усещам... О, майко мил, чакай! Искай да кажа нещо. Окей, това не го очаквах. Това не го очаквах. Все едно понякога усещате ли, че някой ви гледа, обаче не сте го виждали и наистина някой ви гледа. Ууу, някой е пуснал... Телевизора, има куче. Много хубава къща между другото, защото май се вижда, че нещо като целия град, къде се намира това, да. Или поне другите квартали. На кучето, на вратата с кем ти? О, добре, няма никой. А не, това са просто светлинки на верандата, които въртела. Малките неща винаги. Ей го, No Caller ID, не зная кой се обажда. Това е 5S, това е като стария ми телефон. Хари от бъдещето, връщам се, за да пусна субтитрите, защото забравям на тези неща, така че следва доста голяма сцена, в която ще говорят. No Caller ID, да, добре. След това като ни ще преведа накратко, какво е станало. Well, I'm afraid there must be some kind of mistake. Our alarm's been permanently disconnected. But you are Heather Wallace of 3A Fern Road? Yes. Субтитрите даже не са правилни. Тоест, да, как ли? Well, that's unfortunate, Heather. And Regis Security, our client safety is our utmost priority. Накрадък някакъв се обажда от компанията, където е нената аларма на цялата къща, което е това. И каза, че се активира някаква аларма в нейния хол, но също тя е деактивирала. Може би било дух. Петък 13? Значи е петък 13 там. How did you get these details? They must have been in our database from the previous owner of the house. But you said my name. I apologize for the inconvenience, Heather. Enjoy the rest of your night. Значи този човек по някакъв начин е взел нейните детайли. Това не е бил никакъв човек от компанията.
Мене са стори просто тихо. Не знам, супер странно в момента. Чакай, отвън има някой? Това не изглеждаше по никакъв начин най-нормалното лице на някакъв човек. Добре. Телевизора отново е пуснат. О, не. Кучето! Казахте, че нищо няма там. Еми, да, е, това лице беше навън. Еми, явно има нещо там. Прозорец се отвори. Бег, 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 бег! Моля? О, боже му, то си носи машинката да влезе от тях. Соти си в твоята къща не се заключва навсякъде. Заслужав... Окей, добре, не заслужаваш чак такъв сатър да влезе в къщата ти. Добре. Също намери някак. Това е голямо мачете. Или каквото и аз не знам. Имаше куче между другото. Къде отиде? Значи за на 112 или за в тези на 611. Има нож? Той има цяло мачете! И все пак е Хелуин, пак е свързан с Хелуин. Бао, бао. Оля, дали кучето ще я спаси? Кучето? Защо? Кучето се замина. Ооо, това е много интересно, Вил. Не съм виждал този сор до сега. Къде си в къщата? Моля? We're sorry. Your call cannot be completed as dialed. За секунда помислихме, че няма може да те намерим. Как? Чек, какво? Как? Тя звънна на 112 в нея случай, което е нали там помощ и такива неща. Как се една... Много интересно, бяха двама, явно
втория е говорил по телефона с нея, защото казаха, нали, питаха къде си, тя каза под стълбите в някакво там шкафче или я знам къде, и той каза, благодаря ти, защото си измислих, че няма да можеш да намерим. И стои затвори, и след това я хванаха. Но най-гадното е, че кучето се замина, което аз съм против това. Но беше хубаво страшно филмче, точно такива обичам да гледам, не с толкова много кървища и вино и някакви такива неща. Имаше много кратко, много кратко само към края, но едва се виждаш нещо. И нека приемем към следващото, което е The House. Второто страшно кратко филмче е The House. Horror short film. Stay out of the house. Нали? Тоест, не стой в коридорите, такива големи коридори, които са от мои всичко да излезе от някакъде. Добре, нека го започнем. 3 минути е само, така ще е нещо много кратко и дано да е хубаво, дано се струва. Значи аз принципно мразя такива големи грамадни коридори в хотели, дед ги има. Не ги понасям. Не може да се отключи, да не се обърка по някакъв начин стаята, да я знам етажа. Чекай какво? Че има снимка на самия коридор? Не. Ух, това не ми харесваше. Някаква маска се виждаше, бяла. Брат, остея, не е твоята картина. Хотела си има хора, които ще я оправят. Опитай се да влезеш у вас, затова си се прибрал. Това вик ли беше? Лекс. Той е по пижама си едно. Все пак от другата страна. Откъсни дър... Откъсни бралата. Сол, беше по средата на коридора, какво очакваш? Някой да те спаси? Как е? Добре. Някой върви към него, обаче не го вижда. Че това то ли е? Чакай, какво? Защо беш някакъв усмихнал се човек? Той ли беше страшното? Ей, това. Со, да, наистина малко деформирано лице, но на картинката, на картината по-точно изглеждаше много, много по-страшен, където се виждаше. И сега имаш някой зад него. Това също ми допадна, нека го махнем това лице, защото днес не е доста, доста противно. И това бяха двете кратки страшни филмчета, които избрах да гледаме днес. Едното беше No Call Ready, което тук е с телефона, а другото беше The Hole с коридора, което забелязах нещо, че те въобще не говореха по никакъв начин. Со, даже не е нужно да се казва нещо в старшите филмчета, за да е страшно. И двете ми харесаха много, но повече ми хареса това с телефона. Интересно ми е на вас кое ви хареса повече. И ако преди това ви харесва, иска да продължим едно голямо харесване, абонирайте се, ставите Харибо и ударете кабаната да ви праща нотификации, като качвам видео. И както казах, в събота на 28 от 12 часа ще има стрим в Gplay TV. Къде ще сме събрали 15 ютубера на живо и ще играем различни игри, ще има турнири и ще има печелени награди, които ще се раздават. Благодаря, че гледахте видеото. В Озон.bg може да сплатите кода HARI19 10% отстъпка и до следващото видео, в което кой знае на какви страшни видеа ще реагираме. Държите някакви телефони, държите някакви коридори. Благодаря, че гледахте. Дождете.